кај нас да се регистрираме. Оно има судовска опрема. Сега видите, това са возилото црева, за изолация. Знаете колко са по-различни тия црева от тия црева. Това е само Англия си употребува този стандарт. Такива црева. От всеки път по-различни. Това е най-нормално. Да. Значи това са цревата, които ги има тук за да можем да гасим пожар. Има различни образи. Да, по-дълги. Да, това знаете. Джагите ги користиме, например, на обект, дека трябва да се пресече нещо, да влеземе на кровни конструкции или на друго, тая джага користиме. И дека тая джага, моторна пила е за друга намена, за сечение на метал. На метални кровови, лимови и други. Да. Това е пумпа, исто моторна пумпа за извлечение на вода, како тия другите. Само е со по-мал капацитет и по-мален. Тука имаме се друга опрема, што ни притребува, како лопати, гребули, тия кебли, клещи за сечение на арматура, гледла. Внетре флазикте вие. Тия тука што е наредно са тия изолационни апарати, што ги користиме во објекти дека има чур многу, за да можеме да дишаме. Ако не ги ставиме ние на нас тия киселни свестими, ќе се задушиме. Тия са изолационни апарати. После ќе видите, маските нема да ги ставим, како се користат изолационните апарати. Пример казваме, како зачурен објект е тамо, извлачиме лице од внетре. Тука е това е срцето на возилото, това е пумпата тука, што да ги напојува тия црева, што ги имаме тука, това са приклучици. Гледате, тия са различни, ние сме го това адаптирали за тия црева, за европски црева, за македонски стандарти. Тия са различни приклучици. От тука се напојува цревата со вода, пумпата влече од возилото, од внетре од резервару и работи Исто може да повлекува вода и од бунари. Исто може, да. Това е исто, има намена да паниме от тука цистерната на хидранките. Да даде пане. Това го има секој возило. Това го викаме тука битло, што е потенко, по-малку вода, али има по-голема длъжина. Там по-далеко е пожаро и ние го користим. Тук имаме различен алат. Това е стикър за извлечение на возила от сусайна, за да, ако е паднало. Заглавило се некоя закачваш го на некоя дърво или на фиксен обект и го преки тази сала извлечеш го возило. Да. Това знаете що са? Пожарни апарати. Знаете ли що значи S1, S6, S9? Оти они са по-различни. Не, тия сили са пълни с сух прах. Сух прах, натриум хидроксид. Да, натриум карбонат. Да. И значи коя е величината на вода? 6 е 6 кг, ако е S9 кажете 6 кг. А уколите трябва да има, знаете, тия S1, маленките. У всяко е возило. Патничките возила. По правило. А на колко се мерят? Тия се мерят по правило на всеки... Они се сервисира на 6 месеца. Да, трябва тогава, видите, има ситуация, кога е сервисиран апаратът. Али кога се изпразни, отнесе се в специален сервис и се напълнят снегови набоса и сух прах им се остави и се сменят. Тук е тази малко по-специфична опрема, користи за съображение не са. Това са клещи, видите, два различни види на клещи. Ако е стескано возилото, има заглавени луѓе, трябва да се пресече врата, кров, за да можем да ги извлечеме от возилото. Користиме ги тия клещи. Исто това е за разпинание, това е за стабилизиране на возилото. Имаме рефлектори вече на време. Значи возилото мора да се стабилизира. От и ние ка работиме, тук има голем притиск, да не мръда лево-десно. Значи първо се стабилизира возилото. Това е генератор за правене на струя. Да, по вечер, за да ни користиме рефлектори.
евакуация Флория, Оскари кажарите. Значи, Да. затова на от десната страна волан. Това е борец. Тая даска, като видите, исто е за евакуация на лице също време. Да му кажем право, ако за врато, за това, за да може да го имобилизираме.